Създаване на флаер. В този видеоурок ще ви запозная как да създадете флаер с програмата Microsoft Word. Създаване на нов текстов документ с име флаер. Създайте нов текстов документ във файловият менеджер меню Home, раздел New. New Item Microsoft Word Document. Меню Home, New Item Microsoft Word Document. Въведете желаното име и потвърдете Center. Отворете документа. Промяна на размера на страницата. Променете страницата от размер А4 на размер А6 с страни 105 мм на 148 мм. Отидете в менюто Layout, Size, намерете необходимият размер А6, виждате как се променя размера на документа. Промяна на размера на страницата. Ако нямате размер А6, изберете от менюто Layout More Page Sizes. Отваря се диалоговият прозорец Page Setup, Page Size, Custom Size. Въведете желаните размери за ширина и височина на листа. В Paper Size изберете Custom Size и въведете желаните размери за ширина и височина. Потвърдете с OK. Задаване полета от четирите страни на страницата. От менюто Layout, раздел Page Setup, Margins, Custom Margins. Менюто Layout, Margins, Custom Margins. Задайте по 5 мм или 0,5 см, в зависимост от мерните ви единици. OK, променя се полето. Въвеждане на текст в документа. Сменете езика и въведете желания текст. Създаване на изображение в Paint и вмъкване в документа. С помощта на програма за рисуване, създайте изображение за вашия флаер и го вмъкнете в документа. Отворете програмата Paint. Сменете цветовете. Изберете фигура, от Fill изберете Solid Color и започнете да изрисувате желаната фигура, която ще вмъкнем по-късно като изображение. Запишете изображението в PNG формат с подходящо име. Вмъкнете изображението в документа през менюто Insert, Pictures, може да промените размера на снимката. При избор на снимката се появява менюто Picture Format. От раздела Arrange
Wrap Text изберете True. Чрез инструмента Crop може да изрежете излишна област от изображението. В Paint направете още изображения. През менюто New. Този път използвайте Brushes за свободно рисуване със свободна ръка. С инструмента кофичка Fill with Color запълнете с цвят обекта. Запишете отново своя файл с подходящо име. Вмъкнете изображението в документа по познатия начин през менюто Insert, Pictures. Чрез инструмента Crop изрежете излишната област и намалете размера. От раздела Arrange отново изберете Wrap Text и изберете True, за да може да се вмести в документа и да не се измества от текста. Форматиране на текст. Форматирайте текста по желан от вас начин. Използвайте менюто Home, разделите Фонт и Параграф. Можете да отдебелите, можете да центрирате, може да направите целият текст да бъде с главни букви, uppercase. Може от заготовките на текстов ефект да зададете. Може да увеличите размера на текста. Отново да центрирате. Винаги може да преразполагате изображенията си по подходящ начин, така че да се поберат на една страница. Форматирайте по такъв начин, че да имате иерархия на текста, намиращ се в документа ви. През раздел Параграф може да зададете разстояние между редовете Single. Запазете работата си през командата Save. Принтиране на документ. През менюто File, Print. Отидете в менюто File, изберете Print. Виждате размера на документа. В случай, ако печатите на А4,
Трябва да изберете 4 pages per sheet, за да може да изпринтите документа. С този видеоурок ви показахме как да правите флаери, които могат да бъдат за различни поводи. До скоро!